Ние слагахме един хамстер на грамфона и го тренираме на тичане. О, бяме малки от качалки, правим глупи. Така трябва. Купиш 20 клада, то не знаеш къде дойде. Ти в чудова. Само че разликата е, защото Йо го ганиш, пък тук го инжектираш и той става много едно. Коля, не знаеш каква е разликата между лъва и жената? Между лъва и педераста? Знаеш ли? Не, защото лъва дава, педераста дава оград, лъва не дава. Какво дава? Лъва дава, педераста дава оград, лъва не дава. Ауф. Мене един път на един рожден ден, ама ние сме се събрали от плен, там се такива спортисти, идиотчета. И някак, един вика, тук има вика един педарас и той вика и търси някой да го оправи така. И вика, ние вика го излъгахме, че ти такова мога го оправиш. И аз викам, отбипа баш па мене, вика ти си откачен тук да ви... И он е като седна до мене, той черпи, той е такова. И аз вече се напих така. Ама аз тама излизам от казармата. Човек, то като го фанах в туалетната, голям бой. Ма никакъв секс, само бой. Викам, бе, твоята майка не е, бе, ти ще идва ли е къл, или няма да ти идва. Коя година става? Той още 99-та, 2000-та. Голям бой, така, бой, бой, бой. Ти ба, майката, ти много ги мразих, много ги бя намразих. Ти сега ги има. После съм виждал гей, ма такъв гей с пари. От Тайланд дойде един тайландски бокс. Излиза и се чупи като му шибна на един крак в главата, го препарира, не мога да се боим 20 минути. И ние го гледаме така, то педерас, ама си ебал мамата. Прави се на педерас, разбираш, не е такъв. Он е такъв, чупи се, ама той се прави да го подценят нарочно. Е, като това дива. Да, тя някога била това, че не е. Има и много там. Аз бързам да спързам на време, който е мен. Ага. Той прави винаги актуално. Ама разбираш, аз яда и ти тук. Публичност. Ими се смей. Са къде трябва да бъде своята среда с среди народа. Мъж, приятен мъж, хубав. Как да го набиеш? Човеко, той като е жилмен и отбил на огенчета, смея и така се да се чуе. Ситуацията на живота своя живот. И то ти бях много години. А бях дискотеките ги държах на тревога тук. 20 години. Има осъда, ори отбил на смея и... И ти смея? Да, дойде седна до мен. Аз веднага си преценявам още за сядането, викам този, викам го, но кръстигвам точно за 3 секунди. Няма, викам, да устиска и на минута. И той какво ще ми вече? Искаш ми вика, изкадеш. Малко, бързи, бързи. Ти ба. Не виж, те ли? Да. Като ми вика, малко, бързи, пари, човек, аз се позамисли. Те пък имам 20 на лева, че аз. Да, бе, аз съм очекни мучка. За каква сума, викам, стана на въпрос? Кой иска 100 лева? Ай, вика, от родин, викам, от 200 лева. Ой, майко. Ай, човек, от 200 лева, много пари. Просто, ман, 20 лева годиши, но в най-годите си години. Сега съм много едно. Съм чел да трефазнато. Викам, нямаш ядови. Вика, още двама такива моиш ли да ме гаш? Викам, не, викам, аз съм не викам, че да гал. Ама вика, когем ли я? Ей, давай, той го дам. Ти ще кажеш. Викам, ти ще кажеш. Мига, викам, вода го на пазаря, като обетник. Ония пък дето бери 8 капа. О, не, знае го. С влизането само го гепкам за 2000 човека до свят, как той се прибива в стената. Това пък ме правя жал, аз не бе исках да го избескам да излезе навън, аз като го засигих, той се приби в стената. Си го кара като трудваш, как викам, изчезна и викам веднага, викам, и затваря и викам отгоги, викам отграда. Решетката да бъде. Ваш он глас, гапли. Бихобитски човек, той е безобразен. Почвам да следващи. Не е нормален си. Я, има ги такива. Му викам на гъбичката. Има моя на гъбичката. Так, гъби глас. Само я взе и пиши му, че като... Като я ли, кога колиш? Еми как, като жена ги, бе.
като родилка. Па за ръга към излъз без тарива, той ми даде 300, аз си бия деца в небето от радост. Аз на Варна съм виждал на басейните. Абе, Балго, човек, той пък не мога да се оттърва. Ама без пари пък не мога да ставаш. И нас греша 200, 300 лия винаги. Той Веско мисира, обясняваше ни такива работи. Трябва да се говори направо, трябва да... Абе, няма такива работи, бе. Пъси ли човек, знаеш какво, затваряш си очите и си мислиш, че беше някой оба путка. То ти идва човек, караш си вътре, няма гвардия, няма нищо. Да си отрежиш ме, бе. Карам го после да го мини. И чешма имаш, не помниш ли, че имаш и чешма? Помня, бе. Карам го да го мини, момче, прави го нов, да свети. Така. Значи мина през автомивка. Като идат към дъмна, бегат и пак мога да го повторя за тези пари. Ако ги върчи, мога да го потратим. Женско, маш. Който, който му харесва, бе аз. Кото беше? Те са ме питали и мене, викам не. За дръжетките те са врат. Знаеш колко мъж?